Казвам се Емил Райков и съм директор на Държавна финансово-стопанска гимназия Интелект, град Плевен. Училището е професионално с икономическа насоченост. Имаме 525 ученици, които се обучават в различни направления: банково дело, икономика и мениджмънт, счетоводство и контрол и митническа и данъчна администрация. Работим по различни национални и международни проекти. Имаме голям опит в различни проекти, в това число и по бившата програма Леонардо да Винчи, сега е Еразъм Плюс. Ходили сме в поне половината страни на Европа с наши ученици, които така добре усвояват материята в една наистина работна среда на развити страни от членки на Европейския съюз. В това число сме работили и с Training Vision. С тях през 2008 година имахме щастието да посетим Берлин. 3 седмици бяхме в Берлин, а 3-4 години след това работихме с тях и в Портсмут и Лондон. Впечатленията са отлични, защото беше направена една добра организация, в която нашите ученици имаха възможност да се запознаят с много неща от съвременните тенденции в икономиката в Германия, в Англия, да посетят много водещи фирми, в това число Deutsche Bank, различни застрахователни компании и, разбира се, не на последно място, да се запознаят с културата на тези страни, да посетят много културни обекти и да прекарат едни приятни мигове в Германия и в Англия. Мога да кажа само хубави неща за Training Vision и за организацията на работата с тях. С тях удоволствие беше. Ако имаме възможност за бъдеще, бихме работили заедно пак. Аз съм на мнение, че подобен тип организации имат място и помагат много за това нашите деца, нашите ученици, бъдещите граждани на България и на Европейския съюз да развият своите способности и да се реализират като наистина пълноценни граждани. Това е.